Дай, краси! Разбивай! Ей, това е! Дръж! Крака горе! Крака горе! А, така. Айде, едната ръка, другата ръка. Едната ръка. Спокойно, спокойно, спокойно. Пускай после пак. Айде пак. Браво, Марио! Едната ръка, другата ръка. Шат, шат, шат. Използвай възите, хващай над възел. Мятам ти да снимаш. Добре. Браво, Вили! Аз да снимам цялото нещо. Дай, дай! Дай, машина! Пушна си! Дай! Браво! Мънцето ми, мамка моя. Работа ме боле. Оплачи се тук, оплачи се. Боле ли? Боле. Бат, тук ще ми трябва помощ. А? За къде? Слез надолу, че... Да, ще да. Оле, чеш. Снимай. Дай! Дай! Още малко! Малко! Браво, машина! Чакаме, кой? Стеф и Митко. Стефа, въжето свършва! Той може без водили. Може да се попечете на тревата. След малко да приключи. Хайде! Айде, рамото. Ще помагам, айде. Раменцето, рамото боли, мамка му. Трябва да се справим. С една ръка и с два крака. Пак ще направим една.